Заповядайте, Христос възкръсна! Заповядайте, Христос възкръсна! Чува се. Това е надеждата, която ни е поверена от шампиона на любовта. Той възкръсна за нас, за да ни подари едно велико бъдеще, едно възкресение и вечен живот. Когато Исус се завърне за втори път, Той ни обеща преди да се възнесе, че отива да ни приготви място и когато отиде и ни приготви място, ще се върне за да ни вземе при себе си. Предстои съвсем скоро празничната вечеря на Агнето, за което място е написано: каквото око не е виждало и ухо не е чувало, на човешко ум не е идвало, това е приготвил Бог за тези, които го обичат. Когато Исус възкръсна, нашето прекрасно бъдеще беше сигурно. Христос бе съгрешил дори с най-малкото и дребно нещо, Той нямаше да възкръсне. Какъв риск пое, за да ни осигури не само прощение на вината, своята любов, своя подарък на един прекрасен характер. Между другото, този характер го споделят милиони интелигентни същества, ангели, които се радват да обичат, защото Исус ги обича. Те се радват да споделят. Когато един ден са сред тях, ще осъзнаем какво означава любов. Един творец, който намира удоволствие в това да дава дори себе си, дори когато рискува всичко, за да не ни остави без надежда в гроба. Здравей, добре. И как ли свърши?